Фентези препоръка. Нулева година на Цветина Цолова. Това обаче е сборник с разкази, а не поредния роман, както решихте. Ако обичате фентезито като мен, вероятно си падате по гигантските поредици, с дългите дебели тухли, в които четете дълги действия. Да, обаче понякога е приятно човек да разнообрази с къси разкази, с начало, среда и край, за които не изчаквате безкрайно дълго, за да разберете какво ще се случи. Нулева година е хумористично фентази. Разказите са разделени на 4 разделчета, които са 4-те сезона, през които се развива действието. Нямат едни и същи герои, всеки разказ с различни герои. Имаме гълъби самоубийци, имаме уморени лекари и неслучили купидони. Имаме пияни купунджии посред нощ по улицата на София. Имаме бесни баби в градския транспорт, заблудени, извънземни и какви ли още незабавни герои. Като в някои от тези разкази магията е абсурдният елемент, в други най-абсурдното нещо не е магията, а хората около магията. Всеки разказ е със своя особеност и като казах, че всеки разказ има различни герои, всъщност има един герой, който се появява повече от веднъж. Това е черния магиосник Силварион Мрачнополски, чието най-страшно злодеяние, по мое мнение, е да се забавлява с магическите несрети на другите. Също така той е толкова опасен черен магиосник, че умее да призовава демон от ада, за да му върши домакинската работа. Въобще голям сладуре, надявам се да прочета още неща с него някога. Така че препоръчвам Нулева година. Харесва ми също, че между многото забава и абсурди се прокрадат някакви сериозни теми, като волята за живот и какво би било, ако изгубим. Дори какво би било, ако смъртта дойде и ти напомни, че времето ти свършва и ти установиш, че си загубил някаква част от него, просто защото не ти се е живяло. Не е приятно. Така че, да, препоръчвам Нулева година на Цветина Цолова. Супер як сборник, издателство Асеневци. Още се продава, не е изчезнал. Препоръчвам много и чакам следващата й книга. Очакваме още продължение на романа Случаят с третата сила и чувам, че някакви други готини неща се готвят и просто трептя хора. Вие обичате ли разкази? И ако да, какво бихте ми препоръчали, независимо фентази или в друг жанр? Приемам препоръки.